Друг твърди, че Киро Брейка пречи на величие. А да видим сега, да чуем какво е мнението на Витко. И здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал. Първо искам да благодаря за всички, които се абонират, които коментират, харесват този клип и споделят, защото така помагате на канала. В днешния клип ще говорим за това, което вчера Киро Брейка публикува в неговия канал, че той пречи на партия Величие. И именно тук ще коментираме и ще си говорим пречи ли Киро Брейка на партия Величие и така нататък. Първо, аз исках да го коментирам това нещо, защото основният човек, който прави толкова много за партия Величие направил, не само за исторически парк, е от медийното пространство, от интернет пространство е Киро Брейка. Защото смятам, че той по всякакъв начин даваше добър пример за това какво трябва да подкрепяме и харесваме, и не съм съгласен с това първо, че хора са го обиждали и са казали, че той пречи. Така, може би е станало проблем преди няколко дни на един лайв, който той имал в Patreon. Бяха публикували клип, че той избухна там. Кажете си мнението дали някой защото не се събират достатъчно пари за дарителска кампания пречи на и може би той от тази причина е ядосан и избухна. Най-вероятно заради на това Михайлов ли, на Величие ли, на друг ли? Коментирали са казали такива ужасни неща, че едва ли кажете си мнението в коментарите. Аз смятам, че това не е така. Той помага и ще продължи да помага по всякакъв начин, ако и трябва да говори. Така че относно тази тема искам вие да напишете вашия коментар и вашето мнение, дали Киро Брейка пречи на партия Величие. В този клип той ясно каза, че ще продължи да се бори и да помага на исторически парк по всякакъв начин, с дарения, с личен пример, после, че го кача и че го излъчи премиерно този клип, че направи от влога стрим. Аз обаче на първо място искам да ви кажа, че за мен Киро Брейка е еталон и човек, на който трябва ние да така че може да коментирате в чата на премиерния стрим. Така не издържаха нервите, като той направил каза, влога стрим. За разлика от едни, които ходят по яхти, за риби, трети не знам си какво правят, той продължава и в огъня, защото постоянно е под някакви атаки, медийни и всякакви други там от полиции и така нататък, за което аз го разбирам и се случва. Може би не е било правилно да изригва толкова, но в крайна сметка това е положението. Тук в Германия в момента е 7:30. Вие ще гледате след малко този клип. И така, това е относно тази тема за Киро Брейка. Искам вие да напишете вашето мнение и да коментирате съгласни ли сте, че Киро Брейка пречи. Аз четах коментарите на много хора, които също казаха, че той по-скоро помага и по никакъв начин не вреди и няма за цел да вреди и да действа негативно на всичко, което се случва в Величие. Аз смятам, че това, което се случва в Величие и разпознаваемостта и за нещата, които има, до голяма степен зависят и са благодарение на него, защото той е бил обективен и показва всичко. Много хора не го харесват. Аз съм сигурен, че не го харесват по простата причина, защото той има в едно важно. Абонирайте се за канала с камбана за известие. Като
И За мен последвате фейсбук хората страници, като които тях, са с малко абонати, за да могат да се развиват. в миналото и така нататък, са допринесли много хора да имат лошо Като мислене пример, на Киробрейка, но пък криминалният има хора, които контингент го харесват, аз също. по света И и у мисля, че той нас. се е взел полуките, просто не му издържаха нервите с този лайф, който има в Patreon и така нататък. Тук е въпроса вие да кажете според вас чисто нормално и човешки, не ви ли се случва да се изпуснете нервите и да не издържите всички страници на толкова много неща прави? Фейсбук профили Рачка против Еврономи и Рачка против Народна медия. И последите на селото, тук има църква и сега страниците, които са с на камбаната, малко последователи. Ето, спряха. Така че в този канал целта е да продължим да си говорим за темите, които са важни, както последвайте нещата. Аз твърдо заставам страниците на Владимир Рачков, вече го казах в други Facebook, клипове, в основния канал, който вие гледате и най-вероятно за да се развиват, ако сте нови, наистина да имат се абонирате, да коментирате, да споделяте, да харесвате, защото така наистина помагате за развитието на канала. Нещо друго, което искам да ви попитам, трябва поне 100 за всеки случай малко да прескочи. Лайв, поне толкова предаване следващата седмица. Макар че още е рано, защото много малко абонати има в този канал. Като цяло искате ли да направим лайв и той ще е от порядъка на 9-10 часа българско време. Дали сте съгласни, защото според мен и на мен тогава ще ми е най-удобно и предвид, че има много различни неща, които ще се случват тук в Германия, може да ги разберете по-натам, но в случая един лайв, който да направим, да си говорим за тези теми, които са много важни. Аз съм ви обещавал от основния канал много пъти, че ще го направим, така че там може да говорим и за Евелин, за исторически парк и така нататък. Аз ви пожелавам една хубава вечер и пак ви казвам, че за мен ролята на Киробрейка в положителното на величие да е всичко наред е много голяма и аз заставам твърдо зад него. И се надявам вие също да го направите, да го подкрепите и да продължите да го гледате и може да коментирате, да харесвате този клип. Очаквайте много интересни и скандални неща, които ще си говорим в следващите дни, стига да имам малко повече време, така че пак ви пожелавам една хубава вечер и ако все още не сте гледали другите клипове, може да го направите. Много интересни теми, свързани с исторически парк, Евелин Михайлов и Величие ще си говорим, но и не само. Така че благодаря, че останахте с мен и до скоро. Чао!